Здравейте, аз съм Стела Писленска от Екокомитета на 120 основно училище Георги Сава Раковски и днес ще задавам въпроси на две наши ученички Никола Иванова и Любослава Старидолска. Здравейте! Така, Никол, защо трябва да рециклираме и как се случва това? Добре е да рециклираме, защото боклукът, който не се рециклира, попада в сметището и там се заравя в почвата и това я трови, както и убива животните, които живеят в нея. Най-добре е да изхвърляме разделно боклука си, което може да се случи у дома, като се изхвърлят разделно битовият отпадък от другите боклуци, или да се изхвърлят в специални кофи, които са предназначени за това и имат отделение за всеки един боклук. Благодаря. Любослава, защо трябва да използваме градския транспорт? Колите на бензин замърсяват въздуха и природата. Градският транспорт се движи на ток и той не замърсява. Тези превозни средства от градския транспорт, които се движат на бензин, за същото количество, което използва една кола, те могат да превозят 40 човека и повече. Също и електрическите коли не замърсяват, защото и те се движат на ток. А Никол, защо трябва да използваме дрехите си отново? Трябва да използваме дрехите си отново, защото те замърсяват много. Най-добре е да си купуваме рециклирани дрехи, които са направени от бутилки, пластмасови, и така се рециклира. Но тези дрехи има малко проблем при тях, защото ако се изхвърлят наляво-надясно, ще се замърсява много повече, отколкото с една обикновена дреха. Най-добре е да изхвърляме дрехите си, които вече не ни стават или няма как да се зашият, в специални контейнери, защото там те се преработват и се правят нови дрехи от тях. Там също могат да се изхвърлят обувки и скъсани чанти. Добре. А Любослава, как да не замърсяваме реките? Всъщност всеки човек всеки ден замърсява реките, когато си мие ръцете или мие съдовете. Сапунът отива в канала и след това в реките и това замърсява водата. Ако не искаме да замърсяваме, може да си купуваме биосапуни, които съдържат естествени вещества и са биоразградими. Благодаря, момичета. Рециклирай и ти. Яко е да си еко. Абонирайте се за нашия канал Гласът на учениците и следете новите ни видеа от подкаст рубриката Да си поговорим екологично. Чао! Така може да направим.